Слънцето още не се бе показало над хоризонта, но в селото вече кипеше живот. Беше Енюв ден. Денят, в който земята и небето се срещаха, а билките добиваха чудодейна сила. Момите, облечени в бели ризи, пристъпваха боси по росната трева и събираха билки. Енювче, жълт кантарион, мащерка. Вярваха, че тази нощ звездите са слезли на земята и са изпълнили тревите с лечебна мощ. Стари жени ги наставляваха. Наберете 77 билки и половина, че има болести колкото треви по земята. Край кладенеца се събираха момите с котела мълчана вода. В него вече бяха потопили китките си с вързани пръстени. На сутринта щяха да узнаят кой ще бъде избранникът им. На мегдана, под разцъфналите липи, се готвеше Енювата буля. Малко момиче, облечено като булка, с зачервени бузи и венец от Енювче на главата, бе поставено върху раменете на момите. То размахваше свежи клонки и благославяше. Да е плодородна годината, да се раждат здрави деца и тежки класове жито. Шествието преминаваше през селото, стигаше до нивите и се спираше при кладенците. Там, сред смеха и песните, бременни жени докосваха булята за благословия, а младите момичета мечтаеха за бъдещето си. Щом слънцето започна да се издига над планините, всички притихнаха. Гледаха как утринните лъчи пробягват по земята. Вярваха, че днес слънцето трепти и който го зърне в този момент, ще бъде здрав през цялата година. Вечерта, край огньовете на хълма, хората прескачаха пламъците за здраве и гонеха злите сили. Над тях небето беше широко, осеяно със звезди, а в душите им вярата, че Енюв ден е донесъл на селото нова сила, надежда и благословия. Проект "Заедно в традицията" се изпълнява от Сдружение Мост с финансовата подкрепа на Национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта 2023-2025 година. Ключова област 1 – младежки дейности и младежка работа към Министерство на младежта и спорта.